Постановката госпожа министершата поставиха днес пред благоевградската публика ученици от математическата гимназия в града. Бих се отядове. Откъде ви пък толкова я? Драги високи това. Каквото и да започна, не върви. Добре, айде, Васо запиши Панто да изсече една гора. Постановчик е учителят по философия Павлин Славов, а в главната роля е 12-класничката Драгомира. Госпожа министершата на Бранислав Нушич е известна и много актуална, както се разбра постановка. Единствената причина, всъщност няколко са причините, поради които да избера. Едната беше количеството деца, които исках да вкарам. Тя ми се стори удачна като бройка. Второто, че е комедия. До сега съм поставил само трагедии, тежки, докато това е комедия. И третото, защото е свързано с някакъв политически нюанс, а когато избрахме лятото, още нямаше нищо на хоризонта. А сега струва ли също актуална? Изключително актуална и ние сме някакви пророци, без да знаем, че ще станем такива. Ами, образът на госпожа министершата се изгражда с всеки изминал ден. Всичко, което виждах около себе си, ми помагаше да изградя нейния пълен образ и съответно да го пресъздам и надявам се да предам енергията и на хората. И как може така, при прав здрав мъж, да говорите за някакъв си бъдеш зет? Ми не мога да изпусна такъв добър случай. И смеля ли на който добър случай? Дипломат, почетен консул на Какво ни? Николай? Никопол? Почетен консул на Никарагуа. Как му името? Казва се Ристо Тодорович. Заболекарът... Кажете на този заболекар, сватовника, че аз умея да бъда. Предни Ивана по няколко наведнъж, зад един по един, но като изкарам един, изплащам всички останали. Чудесни са, играят много сърцато. Това е колективен труд по принцип. Някои играят много по-добре от други, но всичко като цяло е повече от прекрасно.